Има. Втори етаж. Тука няма спонки, бе. А, е там долу. Някой отворил. Да, даже го видях. Един време първо. Няма го вече, той е долу. Добре. Клеймор, тука и го имаш ли? Имам, но може да Внимайте, е този джам, е този джам, е този джам. Да, пази го. Кой пълне? Вие откъде ще бричвате? Чакай, чакай, идвам при вас. Откъде влиза? Още един долу. Къде ще влизаме? Казвайте му, че ще пак се пръснаме. Дайте бе да влизаме. Ще дрона бе. Имайте зайка. На бето е рулка. Пуска. Пуска. А, при мен има. Кой? В... отстреща. Пусни дрон, да. Има вътре един дрон. Пиляда да има някой. Не може да вия бандита на биш правдата сега. Рука, да, рука. Пах ще му би начал. Не, чух. Да, над съм. Ей, тук, тук на бето има един. Идвам драма. Ето, тук идва един. Идвам. Как? Те ни е на другата бомба. На другата е, да. Да, ама къде е дефюзера? Кога е? При мен. Как? В капан съм. И возата ли има един. Спокойно, момчета, спокойно е. Как ми върза този рунд просто наистина. Но. Нали ги взех на тива? Аз взех двама долу, трима, четирима взех.